Lightweight Women's Double Sculls. Церемония по награждаване на световното първенство по гребане Пловдив 2017, дисциплината двойка скул, девойки, лека категория. The medals will be presented by... Медалите ще бъдат връчени FISA President. От президентът на FISA Jean-Christophe Roland, accompanied by... придружен General Secretary of the Organizing Committee, централният секретар на Организационният комитет господин Даниел Христов. Winners of the bronze medal. Носител на бронзов медал. Greece. Greece, represented by... Гърция представиха... Tamais Emanoulidou. And Maria Pergouli. Winners of the silver medal. Носител на сребърен медал.